Уважаеми гости, скъпи учители и съученици, в днешният априлски ден сме се събрали, за да проведем заключителния етап по съвместния проект на професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, град Видин, и техническа школа, град Княжевец, Сърбия. Открий, проучи и с всички споделим. Откривам фестивала заедно знанието и радостта. Гост на нашето тържество е Десислава Тодорова, заместник-кмет по европейски политики и инвестиции. Давам думата на госпожа Георгиева, директор на професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, Видин. Уважаеми гости, скъпи ученици, изключително съм щастлива, че днес, една година след като стартирахме нашия проект Открий, проучи и с всички сподели, можем да сме тук заедно, отново да сме усмихнати, да сме щастливи и доволни от това, което свършихме. Финансиран по програмата за трансгранично сътрудничество България-Сърбия, това беше един изключително красив проект, един много успешен проект. Започнахме с основна цел да дадем възможност на младите хора от двете страни на границата, от Видин и от Княжевец, взаимно да се опознаят, да научат повече едни за други, да разгледат и да видят през собствените си очи красотата на културните и исторически забележителности, да усетят колко близки сме един до друг като народи, да научат малко езика на другите, да се научат да снимат, да правят филми, да правят изложби, да представят това, с което са богати нашите градове. И затова днес мога да бъда само изцяло удовлетворена от туристическия пътеводител, който ще можем да раздадем на всички в град Видин, които проявяват интерес, и най-вече да можем да кажем на младите хора от Видин: открий, проучи и с всички сподели Княжевец, а нашите приятели от Княжевец да препоръчат същото нещо за Видин. Така че днес, тази вечер, ще имате възможността да видите как видинските деца рецитират, пеят на сръбски, как танцуват сръбски хора, както и обратното. Затова те са неформално облечени, те са така, както се чувстват най-добре, така както са винаги, когато са заедно с приятели. И аз наистина вярвам, че вие ще ги подкрепите с много бурни аплодисменти и че това, което ще видите, наистина ще ви хареса. Не се сърдете за това, че може би някой ще обърка стъпките, за това, че може би нещо няма да звучи така, както е правилно, но всичко това е направено с много любов, направено с много желание, за да можете днес да им се порадвате. Така че, приятно гледане! Поздравителен адрес от кмета на община Видин, господин Огнян Ценков, ще поднесе Десислава Тодорова. Уважаема госпожо Георгиева, за мен е удоволствие да поздравя вас и целият екип, работил по трансграничния проект България-Сърбия, Открий, проучи и с всички сподели с организирането на заключителното представление. Убеден съм, че партньорството в рамките на проекта между професионална гимназия професор доктор Асен Златаров и техническото училище в сръбския град Княжевец е изключително полезно и е допринесло за обогатяване на знанията за културно-историческото наследство и потенциала за развитие на туризма в двата съседни региона. Това е още един успешен начин да се презентират забележителностите в трансграничната територия, да се привлече вниманието към тях на повече туристи и те да станат обект на засилен интерес. Пожелавам на ръководството на професионална гимназия професор доктор Асен Златаров да продължава активната си работа, свързана с кандидатстването и реализирането на проекти, финансирани със средства на Европейския съюз. Те развиват полезни умения и компетентности от страна на ученици и учители, провокират креативно мислене
създават дълготрайни приятелства с партньори от различни държави. Продължавайте със същата енергия и устрем да откривате нови хоризонти и защитавате достойно авторитета на гимназията. На добър час, с уважение, Огнян Цеков, кмет на община Видин. В продължение на няколко месеца ние, екипите изследователи от Техническа школа Княжевец и ПГ Асен Златаро Видин, работихме по проекта "Открий, проучи" и с всички сподели. Направим пътеводители за градовете Видин и Княжевец. Сега предлагаме на вашето внимание и филма, който заснехме за град Княжевец. Този филм е изработен по трансграничен проект България-Сърбия "Открий, проучи" и с всички сподели. Месец април 2015 година е началото на съвместната работа на ученици от професионална гимназия професор доктор Асен Златаро Видин, България и Техническа школа Княжевец, Сърбия. В проекта участват по 30 ученици, като изследователи и артисти, и 10 учители от всяка страна. Княжевец е тих и спокоен град с интересни традиции и приятелски настроени хора. Той е разположен на свършки и търговски тимук и е наричан в миналото сръбската Венеция. Старата чаршия е най-разпознаваемата част от Княжевец. За идиличния живот в един малък град в източна Сърбия разказват много хора, които са преминали през него, спомняйки си старата чаршия с възхищение. Спомен парк е част от културно-историческото наследство на града и паметник на загиналите във войните от Тимочки регион, църквата Свети Георги. Препоръчваме ви да посетите историческия, етнографския и градския музей. Специално почетно място има чорапите от две прежди. Единствени в света, най-красивата част от националния костюм от Княжевачкия край. Тук се намира колекция от 1000 чифта уникални чорапи. В историческия музей се съхраняват артефакти от миналия епохи. В градския музей сякаш времето е спряло в края на 19 век, подсещайки ни за някогашния Княжевец, един от най-старите градове в Сърбия. 7 моста свързват бреговете на Свърлишки и Търговишки тимук в Княжевец. Най-известните от тях са Дървения мост, Каменния мост, Металния мост и особено Бетонния или Романтичния мост на любовта. Алеите на лепите по бреговете на реката и мемориалния парк са приятни места за отдих, разходка, риболов и среща с приятели. Паркът до Дома на културата е приятно място за отдих под звука на фонтаните. Тук може да поиграете шах, да се забавлявате или да се починете на спокойствие в градския парк. Препоръчваме ви да се докоснете до нощния живот на града, да се разходите по красиво осветените алеи покрай реката, да посетите Младежкия фестивал на културата през месец юли, да опитате традиционна сръбска скара или да се полюбувате на вълшебните цветове на фонтаните. На 8 км от Княжевец, в село Равна, на брега на Бели Тимок, римляните построяват военно укрепление, най-старото в Тимочки регион. Това е най-необичайната дестинация за любители на културното наследство и традиции. Етнопарк Равна представя селския живот в региона от 19 и началото на 20 век, чрез автентични къщи, пренесени оттам от различни селища в околността. Обстановката отвежда посетителя в миналото, от бедната селска къща до дома на богатия търговец и занаятчия. Препоръчваме ви да се запознаете с бита на местните хора и да видите как са се произвеждали ракия и вино. Да се пренесете във времето с участие в летен археологически лагер в Равно, да добиете занаятчийски умения в гранчарското ателие на комплекса
и да дегустирате местни вина или да организирате семинар във винарната. По пътя към Стара планина на 15 км от Княжевец в село Долна Каменица се намира средновековната църква от 14 век пред Света Богородица. Църквата има уникален стил – съчетание на византийска с романска архитектура. Интерес за любителите на историята представляват стенописите, изобразяващи титовските портрети и религиозни сюжети. Съществуват също значителни цикли от живота на Света Петка в Южната и в Северната кула. Фреската Тайната вечеря, Успение на Пресвета Богородица и Благовещение. Стара планина е най-високата планина в Сърбия и е естествена граница в България. Тя е обявена за природен парк. Най-високият връх в района е връх Миджур – 2168 метра, а най-популярният – Бабинджи. През лятото посетителите могат както да се разхождат, така и да се занимават с парапланиризъм, планинско колоездене и екстремни спортове. А през зимата могат да опитат различни зимни спортове. Препоръчваме ви да се качите на кабинковия лифт ски ваканция в туристическия дом Бабинджи. Почивка през всички сезони в 4-звезден спа хотел. Туристическа разходка по екопътеките и да се насладите на красиви гледки, да си наберете диви плодове, цветя и билки. Водопадът Бигър се намира непосредствено до главния път Княжевец-Пирев. Той е разположен на река Стамнянска и е любимо място за почивка на пътници. Водата, падаща от 20 метра, е кристално чиста и много студена. Над водопада има гъста зеленина и варовикови езера с необичайен тюркоазен цвят. Разхождайки се в местността, човек остава насаме и се слива с природа. Във въображението му изплуват всички приказки за самодиви и свръхестествени същества. Препоръчваме ви да се изкачите до варовиковите езера и да достигнете до извора Лунов Време, пълен релакс сред непокътнатата природа. Разнообразието на терена и дивата природа правят района на Княжевец привлекателен за различни видове спорт, лов и риболов. На 5 км от Княжевец, в село Въргоща, се намира минерален извор, известен с лечебните си свойства, още от античността. Водата е с постоянна температура 28 градуса Целзий и се използва в минералния спа комплекс в Баница, разположен недалеч от извора. Басейнът в комплекса работи целогодишно. Препоръчваме ви забавление, спорт, от мора, релакс в разнообразните дестинации на регион Княжевец.
Тя опиянява, поглъща, създава ухания във въздуха, превръща студа в плам, разкрасява всичко наоколо. Ученичката Лола Станойкович от град Княжевец ще изпълни песента "Да те обичам". Цветина Петрова от ПГ Асен Златаров Видин, която ще изпълни песента "Айде Яно". Айде Яно,
случи в един училищен двор. Нека заедно видим отказ от спектакъла "Лаяри на звезде" в изпълнението на учениците от професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, град Видин. Само учи бичо пара. Знам, еси ли учил? Jesam. Сидел в бар? Рече Луис Чарлз. Обер, слава книги. Накрая книги. Зани, добър хор. Даваш да нас трети, мале, имаме болници милия. Течеш философия. Видимо експедицию, наред в школа. Не може Танико, дай. Желим да се удавим, успешно и любави. Успех е поставиш женски, а малерът ти заглови. Еврека, пронашал съм. Статия, Михайло, особено да погледам. Отмарам очи, имаш доста хлорофила. Ел ти толкова големи право, или подаш ръцете. Не мой приел и хлорофил толкова. Ваше сала, кол баба Биня Николачич. Мало загоре. На мен и ovo мирише на мало сладко романс, да вас остане сам, да ме смеем като леки погледи от 4 оси. Не те рамо планирам, това е спонтанен суспех. Слава? С мен се водила борба, дали да ти притча или не, ти си победила, честитам. Философира и ти неком друго. Ваше Златан, може да изкористиш кълнака да го пратиш ако малко кръста. Тут ми казва спомен за пробосечене за той идеален. Нисам идеален, али ти буди машко битва. То мое сърце лупа, я ти само преноси. Също свали трябва. Стражи ти се проначих тебе, тотално се изгубих. Да си изгублен. Ако си почтени на вас, деца държиме. Но остави ме на миро, философа. Šta je hoćeš, da postaviš svetski rekord u dizajnu nosa? Opet će da nas bije male i da razredim. Zašto niste na času? Gubimo geografiju. Izgubili ste dio davno i geografski junak. Nismo profesore. Čuti u Zajnicu, jeste li radili jutarnju gimnastiku? Nismo profesore. Ajde početi koliko brže, da se pravi. Idemo, levo, desno, 3, 4. Ulica škola 3, 4. Stop. Šta radite, kolega od Божето? Построите на здраво тело. Здраво. Ради. Айде на пръсте 3, 4. Лове 3, 4. Комарце 3, 4. Ради. Ради дало 3, 4. Пръсти 3, 4. Доста отреси. Nismo radili skoki profesore. Чути го Зайчо. Nijednu vežbu za noge nismo radili. Не докатеше го Зайчо. Катише, nisam kriv. Вече като докатишеш го Зайчо, крив си. Nisam nikad kriv, samo me bije male. И дали пречеш. Само kažem da me bije male. Ако не достанеш, як се да те бием. Как će vam kažem? Ajde 2 kruga oko škole. Jedan, pa još jedan, ajde. За да изпиташ радостта голяма, споделя я. Щастието е за всички. Истинското щастие идва, когато душата почне да трепти в съзвучие с външния свят. Танцът е външната проява на щастливата душа. Българското хоро Арканул ще изпълни танцова група от техническа школа Княжевец.
в което ще изтанцуват учениците от ПГ Асен Златаров Видин. Когато със сила дърпаш словото в крилата на живота сякаш чупиш, ама целуваш ли го докато лети, ще живее вечно огряно от слънчеви лъчи. Невена Антич от техническа школа Княжевец ще изпълни стихотворението на един приятел. На един приятел. Не отвръщай поглед, вижме. Говори ми, говори. Усмихни се, че ни има и се радвай, че вали. Виж, спокойно е и тихо. Капчиците
само ни шептят. Приближи се, докосни ме. Нека гледаме нощта. Не отблъсквай, не и мене. И не гледай с поглед плах. Знаеш колко уморена и немощна к те мръвях. Приятелю, кажи ми, как изглеждам на твоите очи? Радвай се, че те обичам. Усмихни се, виж, вали. Стихотворението «Дръхтава песма» ще изпълнят учениците от професионална гимназия професор д-р Асен Златаров, Видин. Осечам, нещо у мене расте, помало болно, помало бело. Као да некакви сбуни ласте, лете kroz мого гладно тело. Върти се, престижно, нещо тража. Отни се на устне дахо жари. Я не знам щачо, а мамо ми каже, и осетива лава за какви ствари. Осечам нещо под мен пръска, калка по поле зеници шири. Зашуми някаква златна тръска и нече по чело да се смири. То Бог не помаже. Душа се кикочи и кървари, нещо ме мучи, а мама каже, и осети балва за таква ствари. Onda me zakiti презрело лето, два гроздака от две топле тачки. Свели оребрима разапето, свел кръвното на главачки. А свее и пък лучи и траже, сърце би пространството озари, плачем от среча, мама каже, и осети балва за такви ствари. Природо чуеш ми, лагуня нема, ти будеш ячо от тебе бише, и широко нема двеми, огромен ружичаз ветър дише. И луđa и природу, зри не опако, само немир не поквари, молим те за исто тако, кой я балва за дивне ствари. Погледът ти ще се проясни само когато надзърнеш в сърцето си, който гледа навън танцува. Българското хоро Чичово ще танцува група от Княжевец. Сега на вашето внимание ще бъдат учениците от ПГ Асен Златаров, Видин, които ще изпълнят сръбското хоро Чачак.
Всички думи, които са мощни и силни, нека в смях се превърнат. Артистите от Техническа школа град Княжевец ще изпълнят пиесата «Чедото». Пясъчника съзреш света, а небесата в дивите цветя. Държиш словото в ръка и вечността побираш в мига. Стихотворението от Лука ще изпълни Велислава Милкова от ПГ Асен Златаров Видин. Живот ја све нешто испочетка. Јуче и прејуче, сутра не вреде. Нема на свету 20-та петка, 20-та неделе, 200 среде. Па чему онда разочарувања, ако е една љубов, чорак,
Odmah si i dručkije i lepše sanja i kad si najviše tužan i gorak, nekih se novih oči osjetiš i shvatiš da letiš, divnije letiš. Ko je to video da čekat pati, da kunjak mezat i da plače? Svaki put moraš iznova znati da voliš bolje, da voliš jače. Ne da se vadiš, ne da se tašiš, viš da si istinski do neba smešiš. Nema na svetu 20 srede, 20 utorka, 20 petka. Sve nove ljubavi, dručke vrede, živi se svaki put iz početka. Živi se da se nikad ne pada, da bude snažni posle ovuje i da se u tvom srcu bi sada 100 zlatih zvezda unapred čuje. А сега на вашето внимание ще бъде стихотворението "Обичам те, родино", което ще рецитира Невена Антиш от Техничка школа Княжевец. Обичам те, родино. Обичам те, родино, пролет. Под накита зелен, изпъстрите цветя на боли през първи слънчев ден. Обичам те, когато лято житата позлати и жътва закипи полята и морно дишаш ти. Обичам те, когато есен под бистър небосвод събира плодовете с песен работния народ. Обичам те и зиме бяла с дълбоки снегове, когато пак си разцветала, но снежни цветове. Когато тиха и безбрижна до своето сърце затопяш с майчината нежност най-малкото зрънце. Обичам те, родино моя, и всеки ден и час готов съм свободата твоя да браня вярно аз. Истинското душевно спокойствие и пълна хармония са постижими само с песента. Песен "Девойко Мари хубава" ще изпълни Мартина Жикич от Техничка школа, град Княжевец, Сърбия.
Песента «Море Белина» в изпълнение на Цветина Петрова от професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, Видин. Техническа школа Княжевец и ПГ Асен Златаров, Видин работихме по проекта «Открий, проучи и с всички сподели». Направихме пътеводители с градовете Видин и Княжевец. Сега предлагаме на вашето внимание филма, който заснехме за Видин. Маево, спрямо се да путкаме мало за Вики. Pa ne bismo rekli daleko, već je prošlo pola vijeka. Ajde da ovdje, sve smo u kraju već došli. Pa, jeste bili do Vidina, Belogradčka? Belo, čega? To je Belogradčika, čoveče. To je mi tu blizu, preko granice. Aha, čuo sam za
taj Belogradčak i bili. Čekaj, niste li tamo nedavno bili? Mislim sam tamo slike na priči. Da, bili smo tamo. Sve što nam treba je pasoš i bilo je super. Mislim, možeš da vidiš snimke kod naših drugara što su bili snimali. Imaš i na internetu, ja mislim, ali obećavam biti uspjeh. Gdje ste vidinci? Molim te, budi ozbiljno. Čuli smo od Nikole da ste bili u Vidinu u Bugarskoj, pa nas zanima kako se stiže do tamo. Evo pogledaj, vrlo lako, kolima do Zajcara, pa do graničnog prelaza Vrška Čuka, a onda pravo putem 50 km do Vidina. Nalazimo se na početku šetališta koje ide duž Dunava i vodi do Vidine tvrđave. Sve nametnici nalaze se duž ovog šetališta. Za kanal tehničke škole 404. I šta ima u tom Vidinu, mislim, šta ima tamo da se vidi? Mnogo toga. Vidin je jedan od starih bugarskih gradova, nekadašnji centar vidinskog pršavka. I sve znate jedna. U centru je veliki trg sa fontanama. Ima dosta starih zgrada, neobične i lepe arhitekture. Vidi smo neki novi. Da, obavezno, ali obavezno sprati do Istorijskog muzeja Konak. Na kraju jednog lepog i dugog šetališta u centru grada. Ima eksponata iz rimskog perioda i srednjeg veka. Meni se više dopao gradski park sa svim onim zelenima, klupama, spomenicima, čestvama, mnogo su im jaki spomenici. Pozirala sam pored svakog, ali pored svake slike ove sjajne galeriji. Da, pozirala si ti u šopingu, u tržnim centrima, u gradu. Malo kupovine nije bilo na odmet. Kad smo već kod parka, to je sjajno na letnje bašte i kafići, a Dunav je odmah preko puta. Divno mjesto za puštanje u životu. Ne zaboravite sinagogu. Jezda je malo ronula, ali ima tu neku gotovsku atmosferu. Vide neke fotke od tud. Ma Krle, kako ti se čini ovo? Rekoše da je nešto specijalno. Pa imamo grofa Drakulu preko puta i ovo ovdje. Jel bi ušla? Bi. Definitivno bi. Ajde. Ma svakako bi prošli da gradimo, posjetite sva ova mesta. A onda budete vremeni za preleti Dunav i njegovo šetalište. Od taj dan čučite od Natalije, Vive i Sare. Koliko se ja razumem u geografiju, kraj Vidina protiče Dunav. Je li to blizu? Da, nedaleko centra. Mnogim ulicama možeš da dođeš do šetališta kraj Dunava. Tu su brojni restorani i luku koju sraćaju brzo. Pa ja se šetali pored Dunava. Ne samo da smo šetali, nego i plovili. Evo, baci pogled na snimke. Iznajmili smo mali brod i plovili do Durnog mosta. A kakav je ono most? Pa na Dunavu Ćuprija. Šalim se, to je most koji spaja Bugarsku i Rumuniju. Šta ono preko puta je Rumunija? Pa da, tamo je rumunski grad Kraljevo. A ili ima tamo još nešto zanimljivo? U blizini ti je skate park, poligon za vožnju rolera i teretana. A uveče možeš svoju curu ili momka da izvedeš na romantičnu šetnju ili večeru kraj Dunava. Lupa, vi ste baš uživali na tom brodiću. Pazi samo taj zalazak sunca, moramo to da probamo. Baba vide. Kako je? Da, nemojte da zaboravite da shvatite dogovornika. A koja vam je ta baba vide? Ko neka žena iz Vidina? Ma ne, to je naziv za veliku tvrđavu, simbol Vidina. Jel može tamo da se uđe? Naravno, otvorena je za posetioce. Može da se uđe preko pokretnog mosta, penje uz uske prolaze ka kulama tvrđave i silazi u mračne tamnice i ostale prostorije iz prastarih vremena. Pogledaj kako su nas dočekali tamo. Na jedan poseban način. Putovali smo kroz vreme i pretvarali se da smo u srednjem veku. Meni se mnogo svidao pogled sa tvrđave. Vidi se Dunav i šetalište, a sa Kula možeš da vidiš čitav park. A ako odete preko leta, možete da naletite i na neku svirku ili predstavu koje se često održavaju na letnoj pozornici tamo. A možda na tvrđavi naći svog zaštitnika, kao što su neki. Meni ti mene štitio kao što štitiš ovu tvrđavu. Da. A da li bi možda ne? Da. Pazi ti nju. Našla svog viteza. Ćao. Mi se kao spravimo za neki put, pa nas zanima kako ste prošli pre neki dan u Bugarskoj. Čujem bili ste u nekom belom zgradu.
Демографски ден, ovo moraš da vidiš. Ni manjeg, ni lepšeg grada, a tako je blizu naše granice. Grad vam je smješten na padinama Stare planine, a iznad grada je ogromna tvrđava koju zovu Kale. A iznad tvrđave i svuda unaokolo jedno od svjetskih čuda, Beogračeške stene. Kakve pa sad stene? Ne znaš? Baci pogled na ovaj snimak. Stene su najneobičnijih oblika, kao da ih je neko vajao. Zato se tako i zovu. Madonna, Hajduk Veljko, Adam i Eva, Medved. Do stena se stiže strmim, ali atraktivnim stepenicama. A kada se popnete na vrh, pogled puca kilometrima u daljinu. Čak i do viđara na Staroj planini. Zanimljivo. Inače, ovaj pojas crvenih stena od kamena peščara ti je tu skoro 30 km, osjeća i pogled je nevjerovatan. I ne zaboravite da svratite jednu astronomski observatoriju koja je tu blizu. Možete gledati zvezde na noćnom nebu. Obavezno moramo da vidimo. A ako budete imali vremena, prošetajte stazom iznad tvrđave. One vas vodi ispod visokih stena. A još ako povezete bajseve, imate odlične i sjajne staze za brodski biciklizam. A mjesto za slikanje ne da ih ima. Bacite pogled na ranjenu topu. Ćao, društvo! Ej, čao! Ej, kad ste bili do Bugarske, čuo sam da ste bili do nekih pećina. Jao, čuti, bili smo u pećini Medvuri. Vesnice smo zvati. Ma daj, super je tamo, temperatura je stala tokom cijele godine. 12 stepeni, samo treba dobro da se obučeš. Duboke patike, dugi rukavi, a preporučljiva je i neka jaknica. Aha, a što tu ima da se vidi? Ej, Klamapura je sjajna, evo imam neke snimke od tuda. Pazi, na snimku je sve malo ptice mračno, ali jednom kad uđeš i privikneš se na polu mrak, posle je sve okej. Na samom ulazu naći ćeš se u jednoj velikoj dvorani, a sve vreme krećeš se stazom koja je uglavnom dobro osvetljena. Pazi samo kako hodaš, malo je klizavo. I previše hladno. Ma da, ništa ne brinite, pećina uopšte nije klaustrofobična kao što pričaju. Pojedine dvorane su jako velike, kao da su u nekoj velikoj sportskoj hali. A tek da vidiš pećinski način. Da, ima veliki, kako se ono zovu, stalaktita i stalagmita. Ogromni su, a tek da vidiš pećinske crteže. Kakve bre crteže? To mi nije bilo hladno. To je jedan dugačak pećinski kanal sa crtežima iz preistorije. Stari su, pazi, 7.000 godina, a njima su slike životinja i lovaca, plesa, čak i nekih nebeskih sela. Kad smo već kod životinja, čuj čega ima u pećini. Upravo smo ušli u pećinu, čiji su glavni stanovnici mečka i hijena i mi se nadamo da nećemo da ih sretimo. A neki su pokušali da mu pričaju sa slepim mišem koji nije baš bio raspoložen za priču. I šta misliš? Mislim da smo dovoljno vidjeli. Odu Pepa, fakt, idemo se vidjeti. Lepo se provedite. Hvala. Скъпи приятели, закривам днешния празник на радостта и знанието в град Вилин с хорото Руменка. По пътен вятър на следващата ни среща в град Княжевец, Сърбия.